Дуспите не са важни за мен. Важно е, че отбора се представи добре. За жалост не продължихме. Изпуснахме по-чисти ситуации, отколкото Дунав. Мисля, че нашите ситуации бяха по-чисти. Даже не мисля, че Дунав имаха две чисти ситуации, една от които беше гол. Доволен съм. Мога да кажа, че съм доволен въпреки загубата. Аз вярвам в баланса, така че този късмет, който имахме, който ни липсваше този матч, сигурно ще бъде компенсиран някой друг. Струва ли се, че след лошия старт Витоша ще започва да набира скорост? Никога не съм се притеснявал, че Витоша ще играе слабо. Смисъл, вие сами видяхте, имаме изпълнители, имаме условията, имаме подкрепата от ръководството и от президента, така че остава само да вършим сериозна работа. Може ли от този матч да се тръгне нагоре, да бъде нещо като стимул за подем на момчета? Ами, не гледам чак толкова далече. Радвам се, че днеска си свършиха работа. Надявам се и утре да е така. От Руса казаха, че сте тренирали доспи. Вие тренирахте ли вчера? Не сме тренирали доспи. Ние мислехме, че ще ги бием в редовното време.